Здравейте, Spinal от Proactive е тук и това е клип, който записвам в момента за първи път в YouTube. Кажете здравей на YouTube. Така. И да видим, пусната е нова война. Да видим какви са опонентите ни. Така. Виждам, че не са малко Танхал четворките, но и ние не сме малко. Танхал девятките, да видим първия. Базата му е гадничка, като гледам. Доста пъти Archer Tower, Wizard Tower, Air Defense му е на макс, не става за дракон атака. Този единствено с Go Wipe бих се опитал да го атакувам. За тези, които не знаят, Go Wipe е комбинация от Голем, Wizard, Пека и Wallbreaker, както и героите, разбира се. Този ще се радваме да му направим поне една звезда. Да видим втория и той е доста кофти, но с Go Wipe може би отдолу, ако му се влезне, ще може да се стигне до Танхала и да се направи поне една звезда, може да се радваме и на две. Така, спрях звука на играта, тъй като много гадно се чува. Всички, които са над Танхал 7, са добре дошли в новия клан. В Proactive, в големия клан имам предвид. Той не е нов, вече имаме над 50 спечелени, 55 спечелени войни имаме. Добре се справяме за сега. Не се оплаквам от играчите. Ето може сами да видите. Имаме само 2 загуби от 13 войни, което си е доста добро за нашия клан. И така. Чао за сега от мен.